и тежката хуманитарна криза в региона. И ние се присъединяваме към призивите на международната общност за деескалация, за въздържаното потреба на сила и за недопускане въвличането на други държави, което би било заплаха за мира не само в регионален, но и в глобален мащаб. Съветът счита, че неотложно незабавното прекратяване на бойните действия и полагането на допълнителни усилия за диалог и намиране на мирен изход от ситуацията, базирано на резолюциите на Съвета за сигурност на ООН и международното право. След като се запознахме с докладите на службите за сигурност и МВР, стигнахме до извода, че към момента няма пряка заплаха за страната ни. Рязко влошената среда за сигурност обаче генерира рискове, които налагат тяхнат непрекъснат мониторинг и вземане на превантивни действия. Повишава се рискът от уличаване на миграционни потоци към нашата страна и възможността от извършване на терористични атаки. Всички участници в консултативния съвет се обединихме около мнението, че трябва да продължат консолидираните усилия на всички институции за евакуацията на българските граждани от региона и за освобождаването на сънародниците ни от екипажа на кораба Galaxy Leader. С оглед на развитието на обстановката в Близки изток, Консултативният съвет за национална сигурност отправя следните препоръки към изпълнителната власт. Първо, да продължи прилагането и при необходимост да се засилят предприетите превантивни мерки за недопускане на терористични актове на територията на страната, както и срещу дипломатическите ни представителства и българските военнослужащи в мисии и операции зад граница. Второ, да продължат усилията за евакуация на българските граждани от региона на конфликтите, както и за освобождаването на нашите сънародници от екипажа на кораба Galaxy Leader. Трето, да се набележат и при необходимост приложат допълнителни мерки за охрана на държавната граница и противодействие на засилен миграционен натиск. Четвърто, да се засили сътрудничеството с сродни служби за сигурност за осигуряване на своевременен и всеобхватен мониторинг на средата за сигурност с цел противодействие на терористични заплахи. Пето, да се извърши преглед и при необходимост да се актуализира националният план за противодействие на тероризма, както и съответните планове, изготвени от държавните и местни органи. И шесто, да се оценят икономическите рискове пред страната, да се извърши преглед на стратегическите резерви и при необходимост те да се попълнят. Това становище и препоръки бяха приети с голямо мнозинство, само с един член на Консултативния съвет, който гласува против. Но искам ясно да заявя, че това са критични, непосредствени аварийни мерки в резултат на възникнала ситуация с усложняване на средата за сигурност. Ние трябва да си даваме сметка, и това разгледахме подробно на съвета, в какъв регион се намираме и какво можем да очакваме като тенденции в развитието на средата за сигурност. На север е Украина, на юг е Близкият изток, на запад са Западните Балкани, на изток от нас е Кавказ. И ние сме в центъра на този по-широк регион на нестабилност. И за това, и аз съм благодарен на всички участници, ние се обединихме около позицията, че гарантирането на сигурност в свят, наситен с голяма динамика на геополитическите процеси, с комплексен характер на заплахите и рисковете, е основна задача на държавното ръководство. Изисква постоянни усилия за балансирано и адекватно развитие на всички елементи от системата за защита на национална сигурност. Това са службите за сигурност,
Това е Министерство на вътрешните работи, на външните работи. Това са нашите въоръжени сили. Аз бих добавил и нашата отбранителна индустрия. Защото именно на тях ние разчитаме да бъдат в пълна готовност, когато се наложи криза като днешната, те да действат адекватно. И затова на този съвет ние направихме един панорамен преглед на тези елементи от системата за защита на национална сигурност. На първо място службите за сигурност, на които ние разчитаме за навременна информация и алармиране при потенциални заплахи. Но трябва да ни е ясно също така, че тези служби оперират в условия на кадрови дефицит. Високо подготвени специалисти напускат поради по-привлекателни условия в гражданския сектор. А оборудването, с което те разполагат, и остаряло или липсва такова, а в същото време те трябва да осигуряват изпреварваща информация, да предприемат изпреварващи действия срещу враждебни структури, които към момента разполагат с доста по-високо технологично ниво на оборудване. Подобни изводи направихме и за дипломатическата ни служба. МВР също си има своите проблеми, свързани най-вече с подготовката на кадрите и оборудването. И това се отнася с особена сила за охраната на държавната ни граница. И напоследък бяха предприети важни стъпки, най-сетне за кадровото обезпечаване на гранична полиция, но в същото време важни участъци от нашата държавна граница с Република Турция, която се явява от особена значимост за сигурността на Европейския съюз, все още на тях липсва преградно съоръжение, липсват системи за видеонаблюдение и други важни съвременни технически системи. Що се касае до въоръжените сили, много пъти на консултативни съвети за национална сигурност сме поставили въпроса и разисквали за най-големият проблем пред въоръжените ни сили, а това е тревожният отлив на личен състав. Даже направих справка като отчет за свършеното до момента, но 30 май 2017 година, първият съвет, който свиках като президент, ясно сме приели предложение и становище за попълване на недостиг от личен състав в сектор сигурност и повишаване на неговата квалификация, мотивация и престиж. На 19 април 2018 година. Необходими са своевременни действия за пресичане на тревожния отлив от въоръжените сили, за тяхното окомплектоване, за издигане на социалния статус на военнослужащите и цивилните служители и престижа на военната професия. На 15 май 2022 година, 15 февруари, простете, преодоляване на некомплект от личен състав и издигане на престижа на военната професия. На 11 ноември 2023 година същите изводи. И това съвсем откровено го разгледахме този съвет. И когато съпоставихме какво сме искали да постигнем, а какви са реалните цифри, статистиката изобщо не е в наша полза. Защото общият некомплект на армията през 2018 година е бил 19,9%. Тази година е вече 22,5%. На офицерите общият некомплект е бил 19%, вече 26%. И най-тревожното, процентът на заети места от курсанти при кандидатстване в нашите висши военни училища, ако през 2018 година е бил 80% заетост на местата след кандидатстване, тази година е само 47% заети от обявените места. И трябва да се даваме сметка, че този процент ще намалее драстично, докато тези курсанти завършат съответните висши училища. И ние си дадохме сметка съвсем откровенно, че именно това разминаване между приетите становища и предложения и фактическата ситуация налага да сменим подхода. И аз наистина много се радвам, че всички участници изразиха това мнение, че ние наистина трябва да преосмислим отношението си към националната сигурност.
и към състоянието на тези най-важни нейни елементи. Явно, и аз приветствам това, което беше извършено то в условията на служебно правителство и българският парламент, се обедини единодушно и прие решение за 30% увеличаване на заплатите в армията. Но трябва да сме ясно, че това не е панацея. Както отдавна говоря, необходими са ясни дългосрочни политики, така че да се привличат млади хора с качества и да се задържат с мотивация, с перспектива за професионално и кариерно развитие. И това, което също обсъдихме на днешното заседание, това е член 59 от Конституцията на Република България, както се шегувах и на съвета, който оцеля при последните промени, но той гласи, алинея първа, защитата на отечеството е дълг и чест за всеки български гражданин. Алинея втора, подготовката на гражданите за защита на отечеството се урежда с закон. Такъв закон няма. И затова ние се обединихме да работим за бъдещето в направлението на изпълнителната власт и най-вече законодателят да изработят и приемат такъв закон, като решат каква ще бъде формата на този закон, така че да дадат възможност на всеки български гражданин да изпълни своите конституционни задължения, както е записано в нашата конституция. Също така обсъдихме и тенденцията за повишаване на дела на брутният вътрешен продукт за отбрана в НАТО и особено особено при нашите съседи. Ясна е тенденцията, ние ще отиваме на 2,5% за отбрана. И тук трябва много сериозна преценка и на изпълнителната власт, и на законодателя, как ние ще стигнем до този процент, без да ощетяваме останалите сектори, но ние трябва да осигурим адекватни способности в тази сложна среда за сигурност. И още нещо последно, което разгледахме днес по отношение на въоръжените сили, това е преосмислене, възможно по-бързо, на отношението си към модернизацията на българската армия. Трябва да местим фокуса не само върху големите проекти за модернизация, корабите, бойната машина на пехотата, самолетите, които остават приоритет, но и върху по-малки, нискобюджетни проекти с голям информационен потенциал, гарантиращи информационно превъзходство и асиметрично предимство. Това са дронове, системи за разузнаване, комуникация, наблюдение, координация, коригиране на огън, връзка с космоса, системи за радиоелектронна борба и така нататък. Това, което виждаме, какво става в Украина. Как с дрон за $1000 се унищожава танк за 5 милиона. И ние трябва час по-скоро да наситим наследство за това има нашите въоръжени сили с такива системи, които да ни позволят да включваме всички платформи в единно информационно пространство и да бъдем съвместими с нашите съюзници. И последно за българската отбранителна индустрия. Ние винаги на тези съвети досега, касаещи отбраната, сме посочвали, че българската отбранителна индустрия трябва да участва активно в реформирането и в укрепването на сектор сигурност. Защото виждаме уроците от съвременните конфликти. Те доказват по категоричен начин ключовото значение за наличието на собствен потенциал за производство на отбранителни продукти и най-вече за гарантиране на надежност и непрекъсваемост на процесите по тяхната поддръжка, експлоатация, осигуряване и адаптация към новите условия. И наистина, тук очакваме инвестициите, които се правят в нашата отбранителна индустрия, особено касаещо критично дефицитни производства като оборуд, като взривни материали, да имат разбиране и от държавната и местната власт и по-бързо да намират своята реализация. Да, разбира се, инвестирането в сигурност има своята цена. Но всички ние днес
се обединихме около становището, че всъщност сигурността е фундаментът на държавността. И без сигурност не можем да говорим и за обществено развитие и просперитет на нацията. Това са важни теми, защото те касаят не само нашата национална сигурност, касаят нашите съюзнически ангажименти към системата за колективна сигурност на Алианса и към общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз. И това, което днес ние взехме като решение, е да продължим да работим активно и Министерския съвет, и законодателната власт, и политическите партии, така че ние в най-скоро време да направим така, че да тръгнем в посока, която наистина да допринася за по-голяма сигурност и спокойствие на нашето общество. Уверен съм, че консенсуса, който постигнахме днес, ще намери своята широка институционална и обществена подкрепа. Още веднъж благодаря на всички участници в днешния съвет. Благодаря и на медиите.